само след неделния маратон, който поведе от националната и спортна. Клиническо се работи по участието на групата Калинското на Батяра и Осюлев, като възможности по себе. Разследването, свързано с пране на пари. Всичко това, което е разделено с една нова експертиза, много счетоводни документи, които трябва да бъдат анализирани, отнема повече време. Това, което имаме в настоящия момент, много ясно доказателство, които изведнъж се съобразите, това е за леките. Споделни данни за това как се движи рейтинга в политика. Правителството е успяло да овладее това на подобрението преди няколко месеца, показва представителното проучване на Астрикът. Кабинетът получава оценка 3,4. 3% обаче намалява електоралната подкрепа към тях, макар че партията продължава да лидери 27,5%. За БСП днес биха гласували 13,6% за 9%.